Качили сте се на кантара сутринта, числото ви харесва и си мислите, че всичко е наред. Помислете пак. Оказва се, че може да изглеждате перфектно в дрехите си, да тежите точно толкова колкото искате и въпреки това тялото ви отвътре да страда от затлъстяване. В медицината този феномен се нарича skinny fat или метаболитно затлъстяване при нормално тегло. Днес ще поговорим с специалист по темата, за да разберем защо обикновеният кантар ни лъже, какво представлява скритият враг – висцеларната мазнина и как най-модерната технология за сканиране на тялото може буквално да спаси здравето ни. Останете с Холограма! Днес наш гост е Стефан Фиков, управител на медицински център, специализиран в превантивната медицина и съвременната диагностика. През последните години той работи по създаването и развитието на иновативни здравни услуги, които съчетават новите технологии с научно обоснован подход. В разговора ни ще обърнем внимание на превенцията, персонализираната грижа и значението на информираните решения за по-добро здраве. Господин Фиков, много се радвам да ви видя и още повече се радвам, че ще може да поговорим по една актуална тема – skinny fat, нещо за което не се говори. Първият ми въпрос към вас е, може би в някаква степен банален, вярно ли е, че мога да тежа 50 кг, да изглеждам много добре в дрехите си, но въпреки това да имам натрупана вредна мазнина в тялото? Да, здравейте и на мен ми е много приятно. Да, това е напълно вярно и е тенденция, която ние наблюдаваме тук в DexaFit доста често, най-вече сред младите жени. Напълно възможно е една жена да бъде на първо четене доста добри килограми, но всъщност композицията и на тялото да не бъде оптимална по никакъв начин, по начин по който не е здравословен за нея, нито за нея метаболизъм, нито за нейните кости. А какво означава термина skinny fat от медицинска гледна точка? От медицинска гледна точка терминът skinny fat означава това ние на теория да тежим приемливи и здравословни килограми за нашия ръст повече години, но същевременно композицията на тялото ни да бъде лоша, което означава мускулатурата да бъде ниска, а подкожните мазнини да бъдат високи. Означава ли това, че кантара всъщност е илюзия? Абсолютно да. Доста хора, най-вече жени, се стремят към това да тежат максимално най-ниско. И това е следствие на информацията, която те виждат следствие на кантара, но в много случаи това им изиграва лоша шега и е по-скоро негативно, отколкото позитивно за тяхното здраве. Честно казано, аз от години нямам батерия на кантара и това е съвсем умишлено. Това, на което се доверявам, по-скоро е начинът, по който изглеждам в огледалото и разбира се да наблюдавам какво се случва с моето тяло, дори понякога и с обиколки. Така че, да, личният ми опит гласи, че кантарът действително е доста подвеждащо средство. Сега искам да си поговорим защо популярният индекс на телесна маса, така наречения BMI, който масово се използва от лекари и фитнес треньори, често се проваля при идентифицирането на този проблем. Да, така е. Този индекс често се проваля, тъй като той е доста неточен, поради простата причина, че в Body Mass индекса влиза на теория мускулатурата на цялото тяло, но проблемът е, че когато задържаме вода, тази вода се задържа интрамускулно и това може да афектира доста негативно резултатите и да не бъдат акуратни, когато говорим за BMI индекс. Той има някаква стойност, но в повечето случаи много е малък шансът човек да има добър BMI индекс, а да бъде реално skinny fat, от друга гледна точка. По-скоро и тенденцията, която ние наблюдаваме тук е просто недостиг на мускулатура и незадоволяващи резултати в нито един от тези индекси. Като индекс, който ние гледаме най-вече е LMI индекс, който взима предвид чиста мускулатура по крайниците, в ръцете и в краката на база на ръста на въпросния човек. И в този ред на мисли, това означава ли, че човек с наднормено тегло може да бъде метаболитно по-здрав от човек, който е с нормално телесно тегло? По принцип, това означава, че човек с наднормено тегло може да има по-висок метаболитен разход.
Демек на теория неговия метаболизъм на хартия може да изглежда по-бърз от метаболизма на някой, който има ниска мускулатура и лоша композиция на тялото, но не би го категоризирал като по-здрав метаболизъм, защото този човек, нали, въпреки по-високия метаболитен разход, е склонен към много повече проблеми в други естества. Така че по-скоро винаги бихме се стремели да намерим балансът на една добра композиция на тялото, която да доведе до един добър метаболитен разход. Но да, хората с наднормено тегло тенденциозно имат по-висок метаболитен разход от тези с по-ниско тегло. Това е защото на тялото му е необходима повече енергия, за да функционира и за да извършва определени, нали, физиологически процеси. И за да поясним на нашите зрители, всъщност, когато говорим за горене, е много важно да се направи дефиниция, че тялото гори през цялото денонощие калория. Т.е. за поддържането на всеки един вътрешен орган се изиска енергия и това също попада в BMI индекса. Хората често допускат грешки и смятат, че не е абсолютно нужно. Човешкото тяло изразходва най-голямата част от калориите. Калорийният разход не идва от активността, както си мислят хората, а идва от нашето съществуване, от това да циркулира кръвта, да работи мозъка, да дишаме. Като нали, метаболитният разход се влияе от много неща, но винаги, когато говорим и за метаболизъм, жените, бидейки много слаби, стремейки се да държат много малко, това в повечето случаи афектира доста негативно мускулната маса, което афектира техния метаболизъм. Така че те по-скоро забавят метаболизма си, отколкото да го подобряват. Да, аз много често пъти вода подобни полемики в моя кабинет и то с професионални състезатели и обяснявам колко опасно е всъщност, нали, особено една жена да стане изключително слаба, тъй като това започва да въздейства и на жлезите с вътрешна секреция, нали, следва една аменорея и въобще така доста изменения, които са притеснителни, но хората понякога трудно преживяват тези фактори. Много. Аз това се шегувам много често с нашите клиентки. Нали, в много случаи се налага аз да кажа на една дама, че тя всъщност трябва да качи килограми. Това много приема се астенично, се нали? приема не по начина, по който трябва да бъде прието. И жените, нали, имат доста често срещано чисто психологическа бариера, която те са толкова обсебени от това какво показва кантара, въпреки технологията, която ние предоставяме, която им показва, те всъщност да видят, че няма да са качили мазнина, а ще са качили мускулна маса. Чисто психологически е изключително трудно за тях да приемат факта, че те, за да бъдат здрави, да се чувстват по-добре и да изглеждат по-добре, трябва да тренират и да качат в повечето случаи мускулатура. И тук пак си идваме на моята любима тема, че това в крайна сметка е в спектъра на психологията и затова е хубаво хората да се обръщат и към спортни психолози. Абсолютно, да. Аз като човек, който се сблъсква с това ежедневно, мога да кажа, че това е един от най-големите проблеми. И то е, че просто жените не могат да го приемат това нещо, тъй като то им е насаждано нещо друго цял живот, нали? Това, което виждат в социални мрежи, навсякъде, и те имат една много грешна представа за това всъщност какво е здравословно и как трябва да се хранят, да спортуват и всичко останало. Модерните скенери върху един такъв седим измерват висцеларната мазнина, тази, която се натрупва около вътрешните органи, но с какво всъщност тя е по-опасна от тази мазнина, която виждаме в огледалото? Да. Веднага ще обясня. Най-просто казано, висцеларната мазнина е точно както вие казахте, това е вътрешно-органното омазняване. То се струпва в различни части на тялото, нали, най-често около черен дроб, виждаме го при жените около репродуктивна система, може да бъде и около сърцето. Нали, за да не изпадаме в много детайлни медицински обяснения, най-простият начин, по който могат да го разбират хората, е, че тази мазнина нарушава работата на органите. Да. Ограничава тяхната ефективност и пречи на хормоналния и на метаболитния процес в тялото. Затова повишени висцеларни мазнини исторически увеличават шанса от хронични от сърдечно-съдови заболявания. И е доста глупаво, когато всъщност човек има контрол над тях, контролирайки композицията на тялото си, да направи всичко възможно, за да бъде максимално здрав и да ограничи рисковете от тези заболявания. Като тук пак може да се върнем на skinny fat момента, и това е, че един човек, който на теория си мисли, че е слаб, ако той е skinny fat, може да бъде слаб и да има високи висцеларни мазнини.
Да. Нали, което е възможно най-лошата комбинация от всички и е доста често срещана също. И то всъщност е предикция на сериозни заболявания. Да, значи като за начало бихме казали симптоми, които могат да се появят са хипертония, инсулинова резистентност, висок холестерол и в последствие може да прераснат в хронични заболявания в сорта на диабет тип 2 и, както казах, и рисковете генерално от сърдечно-съдови заболявания се увеличават. Аз в годините по себе си съм се сблъсквала и с нещо друго, тъй като аз активно тренирам, бих казала, през целия ми съзнателен живот. Но като композиция на тялото винаги съм си била слаба, честно казано. В един момент, може би така от доста тренировки, действително бях свалила много мазнини и още това е било преди 10 години и не е имало такива иновации в медицината. Всъщност правих едно друго изследване и ми казаха, че става опасно за вътрешните ми органи, когато се сваля толкова много мазнина, защото все пак трябва да има нещо, което да ги обгръща. И също това пак е рисково. Тук говорим за общия процент подкожни мазнини или за висцеларната мазнина? За висцеларни, които обаче са много ниско и вече пак може да бъде опасно за вътрешните органи. Това е нещо, което според мен подлежи на интерпретация от различни методики, може да, от различни методики, от различни виждания за нещата. Нали, по принцип, спрямо нашите виждания и нашите познания и това, което ние практикуваме тук, винаги ниските висцеларни мазнини се свързват с по-добри здравословни резултати, отколкото високите висцеларни мазнини, като имаме немалко дами, които нямат висцеларни мазнини. Да. Нали, това е нещо, което ние срещаме, така че, но нали, това, което държа да кажа е, че в 99% от случаите тези дами, които нямат висцеларни мазнини, цялостно имат много добри резултати и много добра композиция на тялото. Ами може би в годините пък се променят нещата, защото именно. знаем медицината колко динамична наука е. Тези са, това, което ние правим тук е така доста, това са новите прогресивни разбирания за нещата. Но казвайки това нещо, от друга гледна точка, една жена, ако има много ниски мазнини, подкожни генерално, тогава това може да бъде много вредно за нея и метаболитно, и хормонално, и за органите. Не конкретно висцеларните мазнини. Извън съвременните технологии, скенерите, има ли индикации, по които човек може сам за себе си да прецени, че попада в критериите на skinny fat? Да, със сигурност има такива индикации. Това, което бих казал, ако се говорим нали, конкретно за дамите в момента, но и генерално, бих казал, това е липса на енергия, това е липса на тонус, това е липса на сила, това е константна умора, усещане, че не се възстановяваме достатъчно добре. И също така, нали, когато говорим и чисто визуално, също е нещо, което си личи. Нали, не виждаме дефиниция никаква в мускулатурата, издуване. Нали, издуването при жените е доста често срещано, що е винаги обвързано с по-висок процент подкожни мазнини. Много е рядко една жена с перфектна... Особено в долната част на корема, най-гадните. Да. Нали, друго, което е, нали, дори може да става въпроси за понижено либидо при мъжете и при жените също така. Бихме казали, че в много различни сфери се отразява това нещо и със сигурност шансът един човек да попада в категорията skinny fat и да се чувства феноменално физически и психически е доста нисък. Да, както аз винаги казвам и на моите клиенти, комплекс не може да отделим тялото от психиката и обратно. Именно. Добре, много хора в последно време се доверяват на смарт кантари и смятат, че те са обективен показател, но с какво всъщност модерните технологии като скенерите, за които говорим, са по-надежни? Да, разбира се, ние доста често срещаме наши клиенти, които искат по някакъв начин да сравнят това, което показва техния смарт кантар с информацията, която ще получат от DEXA скенера. И винаги моят отговор е един и същи, то е, че тук няма база за сравнение. Нали, смарт кантарите, независимо от тяхната технология или липсата на такава, са един добър метод човек да ги използва като някаква референтна точка, за да вижда как се развиват нещата, но по-скоро бих ограничил това нещо само единствено за самото тегло. Нали, този апарат, над който седим тук, това е професионално медицинско оборудване, това е рентгенов апарат с йонизиращо лъчение, който има нали, ниски нива на радиация, но въпреки това е изключително сериозно медицинско оборудване, което е създадено с тази цел.
пак казвам, нали, то просто няма база за сравнение. Да. Хората обичат да го сравняват, но е тотално безпредметно това сравнение, ако трябва да бъдем наистина точни и реални. Разликите, които виждаме в стойностите, са доста големи на това, което показват кантарите, поради простата причина, че кантарите използват едни генерализирани формули и алгоритми, които не може за всеки човек да бъдат обективен показател. Които по никакъв начин не са обективни, защото точно тук идва момента за skinny fat. Една жена може да бъде 1,60 висока, 50 кг, в единия случай да има 30% мазнини, в другия случай да има 20% мазнини. Кантара, това е уникална разлика в нейната композиция и в нейната мускулатура. Кантара това нещо няма как да го установи. И реално, когато тези две дами с една и съща възраст, ръст, пол и години, нали, си въведат данните в кантара, резултатите биха били доста сходни, тъй като това е алгоритъм. И съответно са доста неточни по този повод. А какво друго показва скенера извън мазнините? Другото, което показва и всъщност това, което е основното негово медицинско приложение, е така наречената остеодензитометрия, която е диагностика на костна плътност. Която, разбира се оказва, че и отново е пряко свързана с наличието на мускулна маса при жените и с общата композиция на тялото им. Там, разбира се, играят и други фактори, като генетика, но има едно общо разбиране, че остеопорозата е генетично заболяване. Демек при нас идват млади жени, които си казват: да, на мен майка ми има остеопороза, баба ми има остеопороза и аз ще имам остеопороза. Нали? От друга гледна точка, обаче, нали, ние това, което се опитваме да научим нашите клиенти, е, че всъщност това може да бъде в доста голям процент от случаите избегнато. И това е с покачване на мускулатура, тренировки с тежести и подобряване на общата композиция на тялото. Новоизградената мускулатура прави костите по-здрави, тъй като те трябва да могат да я поддържат. И това са и тенденциите, които виждаме. При нашите дами, които се връщат втори или трети път с подобрена мускулатура, следва и подобрена костна плътност. За финал на нашия разговор, какви препоръки можете да дадете към хората, които ни гледат, свързани с превенцията? Това е доста обширен въпрос, за който мога да говоря много дълго време, но в заключение и в обобщение това, което бих казал, особено за женската аудитория. За една жена в дългосрочен план най-важното нещо за нейното качество на живот, за това как ще старее и тя как ще се чувства, са количествата на мускулна маса. Затова моя апел към дамите и към всички, не само към тях, и към мъжете, е да не се страхуват от тренировките с съпротива и с резистентност, да не се страхуват, ако покачат няколко килограма, които са следствие на тези тренировки. Това ще им изиграе само единствено позитивна роля в дългосрочен план. Това ще държи костите им здрави, ще държи метаболизма им бърз и цялостно хормоналния и метаболитен процес в тялото ще бъде максимално добър, максимално дълъг период от време, което е, както казах, високо качество на живота. Това ни е целта на всички. Нали? Така че това е разликата между това дали една дама на 75-80 години ще бъде мобилна, ще може да се обслужва сама, ще има тонус, ще се чувства добре или съответно не. Така че много ви благодаря за този вдъхновяващ разговор. Надявам се, че сме били полезни за нашите зрители. Те ще запазят оптимално дълго време функционирането си. Да, благодаря. Благодаря ви. Здравето не се измерва в килограми, а в съотношението между това, което ни изгражда – мускули, мазнини и кости. Вместо да робуваме на цифрите на кантара и да изтощаваме телата си с безкрайно кардио или гладуване, е време да започнем да се облягаме на точните научни данни. Стъпката към промяната започва от тук, с опознаването на собственото ни тяло. Аз бях Лилия Стефанова, грижете се за себе си и инвестирайте в здравето си, което не винаги се вижда с просто око. До скоро! Вие бяхте с Холограма и мен, Лилия Стефанова. Грижете се за ума си и управлявайте умно най-важния бизнес – собствения си живот. До следващата седмица!